Когато навлезете навътре в северозападна България, усещате, че въздухът става някак особен. Прекрасна идея за разходка или пикник в Западен Балкан и около град Чипровци е 18-метровия Чипровски водопад. Това е изключително водно богатство, до което се стига пеша или по нов път, като до него ще ни отнеме около час да стигнем до изходната точка на пътеката. Преходът до водопада отнема около час и половина в едната посока, като в горната си част екопътеката върви покрай долината на Стара река и е доста стръмна. Чипровския водопад ви очаква целогодишно, но най-прекрасен е през пролета.